от обща популация на заболели и за това не е възможно все още да се постави генетична диагноза на заболяването. Характерно е също намирането на мутации от частично болни, които засягат гени, важни за митохондриите и които мутации в крайна сметка води до митохондриална дисфункция. Митохондриите, както знаем, са органели, които участват не само в енергопродукцията за всяка клетка, за почти всяка клетка, но и в регулацията на калциевата хомеостаза, имунните механизми и също продукцията на реактивни кислородни видове. Следните явления, наблюдавани при болни от рас, доказват наличието на взаимовръзка между митохондриална дисфункция и аутизъм, засягане на енергийно зависими клетки, коморбидност с други гастроинтестинални и имунни заболявания, лактатна ацидоза, нарушена електронно-транспортна функция, повишени нива на реактивни кислородни видове и много други. Повишените нива на реактивни кислородни видове, намаленото съотношение на редуциран спрямо оксилен глутатион, както и много други маркери, наблюдавани при рас болни, доказват наличието на оксидативен стрес при тях. Знаем, че оксидативният стрес довежда до увреждане на ДНК, белтъци и липиди, на което особено уязвими са нервните клетки. Важно да се подчертая, че оксидативният стрес може да е не само резултат на митохондриална дисфункция, но той може и да я причинява и да я подсилва, като по този начин между двата процеса съществува една положителна обратна връзка. Митохондриалната дисфункция, освен това, влияе върху имунната система, както е показано на схемата, чрез активиране на имунни клетки, които отделят медиатори на възпалението. Тези медиатори на възпалението активират микроглията и водят до едно възпаление в нервната тъкан. То от своя страна довежда до подсилване на митохондриалната дисфункция. По този начин се оформя един своеобразен порочен кръг, който не само може да увреди, но може и да причини смъртта на нервните клетки. Освен посочените доказателства за съществуване на имунна дисфункция при аутистично болни, се намират също и автоантитела срещу рецептори в мозъка и също коморбидни имуномедиирани състояния, които също доказват наличието на тази дисфункция. Cell Danger Response или CDR парадигмата е една сравнително нова хипотеза, според която клетките отговарят на стресови фактори чрез провъзпалително и провоксидателно състояние, преминаване в това състояние. Според тази теория, този клетъчен отговор стои в основата на хроничните заболявания, каквото е аутизма. Характерно за този клетъчен отговор е, че той се медиира в организма основно чрез полиенергичната сигнална система и в частност АТФ. Относно терапията на рас, все още няма доказано лечение, което да се прилага и да е напълно успешно. Най-широко се прилагат когнитивно-поведенческите терапии, но в последно време все по-голяма популярност добиват и някои други терапевтични подходи, все още на експериментално ниво, но които целят подобряване на митохондриалната функция, справяне с оксидативния стрес и нервовъзпалението. Те най-общо се делят на три групи. Суплементацията с различни метаболити, коензими, кофактори и други вещества, важни за митохондриалната функция. Медикаментозна терапия. Тук се причисляват някои препарати като мемантин, който се справя с глутамат, токсичност и невровъзпалението. И сураминът, който е блокатор на поринергичната сигнална система, която, както споменахме по-рано, се смята, че е активирана при болните от аутизъм. Диетите са друг алтернативен терапевтичен подход. Най-често се прилагат безглутенова и безказеинова диета и кетогенна диета. Интерес към кетогенната диета е особено голям. Тя представлява една нисковъглехидратна диета, която упражнява ефекти върху хормоналния баланс, метаболизма и генната експресия в организма. Доказано е, че тя подобрява митохондриалната функция и се използва успешно за лечение на неврологични и метаболитни заболявания. Разбира се, са възможни някои странични ефекти, като забавено развитие, поддормено тегло, метаболитна ацидоза. Затова особено много трябва да се внимава при предписването на тази диета
за лечение на болни от рас деца. Можем да обобщим, че въпреки наличния солиден научен материал, все още не е напълно доказана причинно-следствена връзка между митохондриалната дисфункция и разстройството от аутистичния спектър. Нужно е точно уточняване на патофизиологичните и биохимични механизми, чрез които тези органели допринасят за възникването на този тип заболявания. Това би довело до извеждането на едни по-прецизни терапии, които да позволят едно по-успешно лечение на аутизма като цяло. Благодаря за вниманието. Моля, драги зрители, линията е открита. Задавайте вашите въпроси към господин Иванов. Следва ли дискусия? Имаме ли първи включващи се на живо от студио 5? Може би има въпрос. Онлайн въпрос има, онлайн в чата. Онлайн въпрос, да. Какви възможности има в Мео Пловдив за прецизиране на терапията? Това е зададено от професор Виктория Сарафян. Какви възможности има за прецизиране на терапията? Ами, в момента в катедрата по биология протича едно изследване на взаимовръзката между митохондриална дисфункция и аутизъм, което използва една технология, наречена Seahorse. Това е една машина, която проследява кислородната консумация на клетките и в частност цели оценяването на активността на митохондриите, които имат, която се наблюдава в клетките на деца болни от аутизъм. По този начин се цели да се докаже определена взаимовръзка между нарушена митохондриална функция и по-точно понижена кислородна консумация, която да е асоциирана с митохондриална дисфункция, която по своя страна да е налична при децата болни от аутизъм. Така че Благодарим за изчерпателния отговор. Някакви други въпроси, освен отлично информативната и поднесена презентация. Някакви други въпроси, моля. Моля. Не, няма други въпроси. Да благодарим на Здравко Иванов и да преминем към следващата презентация на драгите зрители Неда Петкова, Таня Бошкова, Нина Мусурлиева. Мотивация на изцяло. Лапсус, простете. Телемоста малко се сбърка. Йордан Сбирков, Калина Герчева, Хасан Бурнусузов. Разработване на резистентни към преднизолон клетъчни линии от детска остра лимфобластна левкемия. Имаме ли осъществен телемост? Здравейте! И сега моля, споделя секунда. Дайте шеер към вашата презентация. Готово, имате думата. Слушаме ви. Секунда само. Здравейте, аз съм Калина Герчева, студентка съм трети курс медицина. Работата, която ще представя, е част от по-голям проект към фонд научни изследвания, в който заедно с нас участват и катедра по педиатрия, детска клиника, болницата Царица Йоана в София и националната генетична лаборатория. Острата лимфобластна левкемия е най-често срещаното онкологично заболяване при деца, като на графиката виждате, че през последните няколко десетилетия има значително подобряване в прогнозата. И към момента в развитите страни 80-90% от пациентите биват излекувани напълно. Но въпреки това, при останалите 10-20% се наблюдава рецидив и преживяемостта след него е доста по-ниска, до 40%. В по-големия процент от случаите този рецидив се дължи на разбиване на резистентност към използваните химиотерапевтици, чието основен компонент са глюкокортикоидите. Има различни възможни причини за развиването на резистентност към глюкокортикоидите, като например промени в експресията на рецептора, инхибиране на апоптозата, активация на сигнални пътища
или модулацията на регулацията, която пресно оказват глюкокортикоидите. За да могат да се изучат по-добре причините за резистентност и да можем да се борим с нея, могат да се използват или екс-виво модели, или инвитро модели, като всеки от двата вида има своите предимства и недостатъци. Екс-виво моделите са доста успешни, но необходимата апаратура е доста скъпа и не могат да се прилагат навсякъде. При инвитро моделите се използват вече установени клетъчни култури и в нашия случай използваме такива. Целта на проучването е да се създадат резистентни към преднизолон клетъчни линии, които да могат да послужат за модел за изучаване на метаболитни и генетични аспекти от резистентността към глюкокортикоидите. Като на слайда може да видите още използваните материали и методи, които ще бъдат разгледани по-подробно след малко. Стратегията за да се разработи резистентна клетъчна линия е следната. Първоначално трябва да се определи IC50 концентрацията на преднизолон, което означава концентрацията, при която половината от клетките загиват. Това става чрез титруване и измерване с МТТ-тест, след което започваме третиране с стъпаловидно покачващи се концентрации на преднизолон, като след всеки 3 дни в среда с преднизолон се дават възможност на клетките да се възстановят и да пролиферират в среда без преднизолон. Като резултат трябва да получим стабилни резистентни субклонове, чиято резистентност проверяваме периодично на няколко месеца. Тук на първата фигура горе в ляво се вижда каква е определената от нас IC50 концентрация, която сме определили като средноаритметично от няколко повторения и тя, както виждате, тук е 0,01 микрограма на милилитър. След всеки няколко стъпала с по-висока концентрация на преднизолон, проверяваме дали клетките всъщност стават резистентни. И такъв междинен експеримент се вижда на втората фигура, също и на фигурата долу в ляво. На ординатата тук имаме процент живи клетки. На абсцисата има няколко различни покачващи се концентрации на преднизолон. И се вижда, че няколко пъти по-висока концентрация на преднизолон не оказва почти никакъв ефект върху виталността на резистентните клетки, за разлика от нерезистентните, които умират. На тази графика тук последната концентрация е 80 микрограма на милилитър преднизолон и се вижда, че клетките изобщо не умират. Тази концентрация е няколко хиляди пъти по-висока от определената IC50. На последната графика се вижда, че резистентните клетки имат и усилена пролиферация спрямо нерезистентните. Следващите резултати са свързани с промените в клетъчния метаболизъм, които са измерени с апаратът Seahorse. Той работи с живи клетки, като измерва с флуоресценция консумацията им на кислород от средата около клетките, което отговаря на клетъчното дишане, и отделение водород, който е индиректен показател за гликолизата. Специфичният тест, който сме използвали, е митострес, при който в реално време се инжектират последователно 3 инхибитора на клетъчното дишане. Първият е олигомицин, който инхибира АТФ синтетазата и води до намалена консумация на кислород. Вторият е FCCP, който разпряга веригата и клетките се опитват да компенсират с засилване на дишането. Последният е ротенон, който инхибира първи комплекс на дихателна верига и спира клетъчното дишане напълно. На тази енергийна карта се вижда, че резистентните клетки в сравнение с контролите са много по-активни и от към клетъчно дишане, и от към гликолиза. Тук се вижда по-конкретно, че резистентните клетки имат завишени базални нива на дишане. И от данните на апарата също се вижда, че имат и завишена продукция на АТФ. И на тази графика се виждат и промените в гликолизата, която също е завишена спрямо нерезистентните клетки. И като заключение, разработихме клетъчна линия, която е резистентна към преднизолон, и тя предоставя платформа за по-нататъчни изследвания на резистентността към глюкокортикоиди. Също и доказахме, че резистентните клетки имат промени в пролиферацията и метаболизма. Като следващи експерименти следват да бъде установена поне още една такава резистентна
клетъчна линия и да се направят още различни метаболитни и функционални анализи и да се направи РНК секвениране, което да покаже евентуални мутации в РНК, които биха отговаряли съответно на мутации в ДНК. И благодаря на катедрата по биология и благодаря за вниманието. Да благодарим за чудесно представения доклад, презентация. Моля, имаме гореща линия. Многоуважавания господин декан, професор Загорчев, е с коментар за чудесното представяне. Моля, дайте IC50 в размерност микромолар на литър от много години в науката, милиграм на милилитър не се използва. Благодаря и успех, цитирам. На някой друг коментари, горещата линия е отворена, драги зрители. Имаме ли някакви други коментари към тази презентация? Ако ли не, да помолим драгите зрители Марин Канарев, Спас Китов, Елена Даскалова, Слави Делчев, Людмила Китова да се включат. Имаме ли осъществен телемост? Привет на колегите. Чувате ли? Хубаво. Да. Определено. Изследване на ефектите на функционални напитки с антиоксидантно действие върху морфологични маркери на стареене и ранна атерогенеза при плъхове. Моля, имате думата. Така, привет на уважаемата аудитория в този приятен следобеден час. Имам честа днес да ви представя един аспект от един много голям проект, който е резултат на колаборация и съвместна работа между голям екип. Проектът се казва Изследване на ефектите на функционални напитки с антиоксидантно действие върху морфологични маркери на стареене и ранна атерогенеза при плъхове. И днешната тема е всъщност един последващ етап от този проект, който е... Драгия зрител да даде full screen и enable editing. Благодаря. Така, на full screen съм. Вижда ли се хубаво? Да речем да. Добре. Така. Темата днес всъщност е втория етап от този голям проект, която се заключава в следното. Интегриран подход за подобряване качеството, органолептичните свойства и биологичната активност на нови функционални храни от арония, арония меланокарпа, чрез копигментация и синергизъм в антиоксидантната активност, която е всъщност нашия фокус. Ръководителя на този голям проект е професор Денев от Института по органична химия с Център по фитохимия към БАН и изследователския екип се състои от няколко катедри в лицето на катедра анатомия, хистология и ембриология, клиниката по кардиология и катедра по фармакология и клинична фармакология и терапия към Медицинския университет Варна. В какво се състои нашия експеримент? Така, целта на нашето участие от катедра по анатомия, хистология и ембриология е да установим въздействието на соковете от арония меланокарпа върху морфологичните маркери на старение и ранна атерогенеза. Изследвани бяха 5 групи по 12 броя мъжки плъхове от вида V-Star. Животните бяха подбрани предварително, така че 4 от групите да бъдат на възраст 24 месеца в началото на експеримента, тъй като това е следващия етап от големия проект, и една от групите на 2 месеца в края на експеримента. И бяха разделени на 5 групи. Контроли, които бяха групи на стандартна храна и вода ad libitum, която включва млади контроли, които са двумесечни плъхчета в края на експеримента, и стари контроли, които са 24 месечни в началото на експеримента. И оттам нататък са групите с суплементираните животни, в които имаме група A20, което е група на стандартна храна и прием с водата на сок от 100% арония меланокарпа, получен при 20 градуса Целзий в дозировка 10 мл на килограм на ден, разреден едно към едно с питейната им вода. Следващата група е по същия начин като дози, само че е получена при 60 градуса Целзий
сокъл арония. И последната група е група с арония и шипка под формата на пектин. Това е група на обогатен с 1% пектин сок от арония меланокарпа, пак в доза 10 мл на килограм на ден, едно към едно разреден с питейната им вода. Плъвчетата бяха отглеждани и всички експериментални процедури бяха извършвани съобразно препоръките на Европейската комисия за защита и хуманно отношение към лабораторните животни в нашия вивариум на Медицинския университет Пловдив, а соковете от плодове на арония меланокарпа, разработени от Лабораторията за биологично активни вещества на Института по органична химия с център по фитохимия към БАН град Пловдив, бяха произвеждани и доставени периодично при нас в замразено състояние. Така, след изтичането на 3-месечния експериментален период, животните бяха ефтаназирани с приложение на кетамин и ксилазин. Кетамина в доза 90 мг на килограм, ксилазина, мисля, че 10 мг на килограм и беше събран съответно материал от сърце и аорта за последващи изследвания. Това беше първият етап на проекта, при който се установиха много добри резултати и ние бяхме участници в някои публикации, след което бяхме насърчени целият екип да продължим и да развием проекта по-нататък и всъщност днес ще ви представя резултата от следващия етап на този проект. Поради установени разлики в поведението на животните от контролната група и суплементираните такива, след направено проучване бе осъществено допълнително изследване на процесите на обучение, памет и локомоторна активност при гризачи по методиките Shuttle Box Test и Open Field Activity Cage Test в Катедрата по фармакология и лекарствена токсикология към Медицински факултет на Медицинския университет в Пловдив. Това наложи удължаване на експеримента с още 2 месеца извън предвидения срок, като се оформиха 2 експериментални групи на възрастни контроли и на суплементирани с сок от арония при 60 градуса в Целзий получен животни в съответната доза. И в края на втория извънреден етап от експеримента беше взет материал от мозъчна тъкан, в частност хипокамп и префронтална кора, за спектрофотометрично определяне на ацетилхолинестеразна активност и хистохимичен анализ на невроналните изменения. Ето ги нашите резултати. Първо, отдолу в ляво на екрана виждате ефекта на сока от арония върху активния войданси при плъхове. Тестът Activity Cage показа сигнификантно увеличение на вертикалните движения при суплементираните животни в сравнение с контролите, а тестът Active Avoidance, както виждате на графиката, при суплементираните с арония животни показа увеличаване на броя на войдансите на 3, 4 и 5 ден от обучителните сесии в сравнение с възрастните контроли. Суплементацията не е повлияла невроналния брой в гирус дентатус, както виждате от горе представените хистологични снимки, но се вижда, че е увеличила плътността на нервните влакна в перфорантния път на хипокампа. Това е едно отсветяване по Белшовски, който е един немски морфолог и описал тази методика чрез фиксиране в формалин, импрегниране с сребърен нитрат и с амоняк сребро по-нататък, с намаляване на формалина, при който всъщност нервните фибрили се отцветяват в черно. Това е техника за откриване на тези платна. Така, долу в дясно виждате следващата графика, която показва ефекта на аронията върху ацетилхолинестеразната активност в хипокампа и фронталния кортекс на плъховете. И всъщност това беше също сигнификантно достигнато като разлика. Активността на ацетилхолинестеразата е сигнификантно повишена при суплементираните животни. И в заключение всички тези получени резултати от изследванията показват, че арония меланокарпа, нейния сок, индуцира изменения, подобряващи способността за обучение на стари плъхове и повишава тяхната локомоторна активност. Повишената ацетилхолинестеразна активност и увеличената плътност на нервните влакна в хипокампалния перфорантен път, вероятно са част от механизмите, обясняващи тези резултати. Това може да има значение като приложение в практиката, тъй като функционалните напитки на основата на арония меланокарпа могат да бъдат препоръчвани като профилактично средство за благоприятно повлияване на възрастовите изменения в ЦНС. И съответно, тук може да видите от предходния етап, който ви казах, с 5 групи плъвчета, публикациите до момента и съм отворен за вашите въпроси и коментари. Благодаря за вниманието. Да благодарим за чудесно представената презентация. Моля, имаме гореща линия, дискусия,
въпроси. Поздравления още веднъж и за интерколаборативната ви работа. Мога ли да се включа с едно допълнение? Виждам, има един въпрос. Естествено, да, заповядайте, представете се. Чудесно. Доктор Даскалова съм, един от участниците в този екип. Има въпрос, какво количество арония човек трябва да получи, за да изпие, за да има ефект. При плъховете дозата е различна от тази при човек. Среден на тегло човек, говорим под 100 кг, е достатъчно да изпива два пъти на ден по 50 мл сок от арония, но говорим за концентриран сок, т.е. не извлек 100% сок. Говорим за 100% сок, който по възможност дори да не е подсладен и да е с минимална термична обработка. Такъв тип се произвеждат и има на пазара. Те не се намират навсякъде, но човек трябва просто да се поинтересува. Сега да не правят тук продукти от позициониране. Другото, което е важно, че сок от арония е изключително концентриран. Той е богат на танини, има вероятност да дразни стомаха. Затова се препоръчва да се пие винаги задължително разреден с вода, поне едно към едно, а може и в по-голямо разреждане. Благодаря за вниманието. Други въпроси, ако имате. И ние благодарим за вниманието. В последствие. Да, други въпроси имаме ли? Или... Ако нямаме, моля да преминем към последната орална презентация. Петър Василев, Мария Ивановска, Гергана Ленгерова, Ели Христозова, Мариана Мурджева, Мариана Стойчева. Кой инфекция на Clostridium difficile, Aeromonas hydrophila и ротавирус? Клиничен случай. Моля. Благодаря за възможността да споделя малко клиничен опит, като ви представя кой инфекция на Clostridium difficile, Aeromonas hydrophila и ротавирус. През 2016 година в света инфекциозната диария е осмата водеща причина за смъртност в човешката популация с над 1,6 милиона летални случая, и също така тя е и пета водеща причина за смъртност при деца до 5 години с близо 450 000 случая, като една четвърт от тях са с етиологичен причинител ротавирус. Аеромонасите са причина за близо 17 000 летални случая за 16-та година, а Clostridium difficile е причина за над 22 000 летални случая във всички възрасти. Clostridium difficile, асоциираната диария, възниква при дисбактериоза и съучастие на редица рискови фактори, най-често срещаните от които са антибактериално лечение и предхождащо антибактериално лечение и възраст на 65 години. Бактериите от рота Aeromonas са широко разпространени в почва, под почвени води, в питейна вода, в пречиствателни станции, разпределителни системи, водни резервуари, реки, езера, хранителни продукти, местни млечни продукти, морски дарове, скариди и риба. Повече от 14 щама от рота Aeromonas са патогени за човек, като три са основните патогени – Aeromonas hydrophila, Aeromonas cavia и Aeromonas sobria. Aeromonasите най-често предизвикват остра диария при имунокомпетентни лица, диария на пътуващите и хронична диария при деца, старци и имунокомпрометирани. Aeromonas асоциираната диария обикновено възниква през лятото, когато концентрацията на бактериите във водата е най-висока. Осложненията, които могат да възникнат, са хемолитико-уремичен синдром или бъбречно увреждане, налагащо хемоперфузия или бъбречна трансплантация. На 1 май 1988 в Калифорния, САЩ, е регистриран епидемичен взрив с 219 заболели, при които са доказани 225 микробиологични изолата от рота Aeromonas. Установена е сигнификантна връзка между Aeromonas hydrophila и възникването на епидемични огнища, свързани с производството на аквакултури в провинция Джадзян, Китай. Няма данни за големи епидемии. Ротавирусите са род от семейство реовирине. Те са най-честата причина за диария сред кармачета и деца до 2 години. До 5 годишна възраст почти всички деца боледуват от ротавирусен гастроентерит поне веднъж. Счита се, че с всяко преболедуване резистентността на организма към вируса нараства, като последващите заболявания са все по-леки, възрастните рядко боледуват.
ротавирусните серогрупи, които засяга човек, са А, Б и С. Ротавирусите от група А са най-чести причинители на ротавирусен гастроентерит при човек. Целта на настоящата работа е да представим клиничен случай пациент с коинфекция от Aeromonas, хидрофила, Clostridium difficile и ротавирус. Използвали се методите на клинико-епидемиологично проучване, молекулярно-генетичен анализ и ПЦР, конвенционални микробиологични и имунологични методи за диагностика. Касае се за жена на 41 години, заболяла с кашлица и хрема няколко дни преди хоспитализацията. Поставена е диагнозата остър бронхит и е назначена терапия с аугментин. На следващия ден започват болки в корема и диариен синдром. От няколко месеца пациентката приема хранителна добавка с водорасли по повод вторична олигоменорея. В периода от 4 до 10 януари 2020 година тя е хоспитализирана в клиниката по инфекциозни болести на УМБАЛ Свети Георги, като в деня на хоспитализацията е съобщо отпаднал с гадене, болки в корема и диариен синдром, постъпва в средно вредено състояние с умерена интоксикация, втора степен дехидратация, катарално гърло, чисто визикуларно дишане без хрипова находка и усилена чревна перисталтика. Пациентката е с лабораторни данни за левкоцитоза, неутрофилия, ацетонурия. Установяват се и левкоцити, плоски епителни клетки над горната граница за съответните референтни стойности. При направените урокултура и копрокултура не е изолиран патогенен микроорганизъм. Резултатите от изследването на фекална проба за токсин А и Б на Clostridium difficile е отрицателен. Приложен е терапевтичен комплекс. Антибактериалното лечение, което е приложено, всъщност замества аугментина с цефтриексон, венозен. Симптоматичното и патогенетично лечение включва глюкозно-солеви разтвори, ензими, пробиотик, запичащи, спазмолитици, антиеметици и секретолитик. Заболяването е с гладко протичане, без осложнение и след овладяване на общотоксичните прояви и диарения синдром, пациентката е изписана в дома здрава. 5 дни след изписването заболява отново с треска, фибрилитет, обща отпадналост, кашлица, гадене, болка в долната част на корема си, радиация към ректум, с 5-10 изхождания с променена характеристика за 24 часа, болка в кръста, микционно-дизорични смущения. Посещава личния си лекар, който назначава кръвна картина, която е с данни за левкоцитоза и неутрофилия, поради съмнение за анален и ректален абсцес или салпингит или уфорит, е проведена консултация в амбулаторни условия с акушер-гинеколог, отхвърлено е гинекологично заболяване и болната е насочена към спешен хирургичен кабинет на УМБАЛ Свети Георги в град Пловдив. В спешното звено на болницата пациентката е реанимирана. Осъществени са рентгенография на гръден кож, като пациентката е с усилен интерстициален белодробен рисунък, ехографията на корема е без патологични изменения, кардиограмата е с данни за синусова тахикардия. Пациентката е консултирана с хирург, уролог, нефролог, инфекционист, като е взето общо решение, че най-вероятно се касае за рецидив на заболяването, което налага рехоспитализация на пациентката. Тя съответно отново е хоспитализирана в периода от 15 до 21 януари, постъпва в средно тежко състояние, афибрилна с умерена интоксикация и дехидратация втора степен, ритмична сърдечна дейност, ясни тонове, тахикардична, кръвонарягане 107 на 70, болезна при палпация корем, усилена чревна перисталтика, отрицателно с окусио. Приложена е емпирична антимикробна терапия с ципрофлуксацин, 2 пъти по 400 мг венозно и перорален ванкомицин, 4 пъти по 125 мг. Симптоматичното и патогенетично лечение включва глюкозно-солеви разтвори, витамини, ензими, запичащи спазмолитик и пробиотик. Пациентката е с лабораторни данни за левкоцитоза, виждате 29 000, неутрофилия 90%, ацетонурия, в седимента на урината се установяват левкоцити, масово епителни клетки и бактерии над горната граница за съответните референтни стойности. Фециса на болната е тестван чрез мултиплексен PCR, гастроинтестинален панел за 22 патогена, предизвикващи диария. Резултатът от изследването доказва Clostridium difficile и ротавирус група А. Културеното изследване на фециса установи чиста култура Aeromonas хидрофила, чувствителна на ципрофлуксацин. Изследваните гърлен секрет и стерилна урина не е изолиран патоген. Фекална проба за токсин А и Б на Clostridium difficile е отрицателна. При контролното изследване на фециса не са изолирани патогени чревни микроорганизми. Хранителната добавка е изпратена за изследване в Българската агенция по безопасност на храните, като се изчаква резултат. Проучени са концентрациите на цитокини в серум и фекалии при наблюдаваната болна, като са установени
установени високи нива на серните цитокини интерлевкин 6 и фекалните концентрации на интерлевкин 1b също са в високи стойности. Високи концентрации. Заболяването протече в средно тежка форма с овладяване на интоксикациите и дехидратацията от проведеното патогенетично лечение. Диарийния синдром се редуцира на четвърти ден след хоспитализацията. Клинично подобрена пациентката се изписва в дома с препоръка за спазване на хигиенно-диетичен режим и продължаване на лечението в дома с пробиотики и ципрофлоксацин за още 5 дни. Предвид предходната хоспитализация и лечение на чревна инфекция с диарийен синдром, последващите прояви фибрилитет, токсиинфекциозен, диариен синдром, лабораторните промени, изолираните микробиологични патогени, аеромонас хидрофила, клостридиум дифисил и ротавирус, приехме, че се касае за коинфекция, възникнала в резултат на дисбиоза, асоциирана с антибактериална терапия, която като не може да се изключи възможността за контаминиране на хранителната добавка. Токсина на Clostridium difficile може директно да активира моноцитите за продукция на интерлевкин 1b и интерлевкин 6 и да увеличи неутрофилната миграция инвитро. Според някои автори този механизъм има важно значение в патогенезите на Clostridium difficile асоциираната диария, като позволява на токсина да премине през ентероцитната бариера и да активира клетки от ламина проприа мукоза. При Clostridium difficile асоциираната диария се предполага, че високите концентрации на интерлевкин 1b в фекали показват прехода на заболяването от средно тежка към тежка форма. Нашите данни са в унисон с посочените. В заключение, въвеждането на високоспецифични бързи диагностични методи е ключово за своевременната диагноза и стартиране на адекватна прицелна терапия. Clostridium difficile асоциираната диария трябва да се подозира и активно да се търси при пациенти, които имат рискови фактори за развитие на заболяване. Коинфекцията с патогени чревни микроорганизми е вероятна предпоставка за тежко и протрахирано протичане на заболяването. Тази презентация и изследванията, описани в нея, се осъществяват по научно-изследователски проект DPDP02-2018 на МЕО Пловдив. Благодаря ви за вниманието. Да благодарим за тази чудесна презентация на доктора. Не случайно и поздравителните коментари в чат линията вървят с пълна пара. Моля, линията е открита и за дискусия. Така. Слушаме ви, колеги. Моля, задавайте въпроси към... Благодаря. И благодаря за подкрепата. Добре, няма по-точно нищо друго да се каже, освен вече написаното в чат линията. И така. Преминаваме към електронните постери. Моля, Николета Кочанова и Сава Петров. Андрогенна продукция при жените. Не забравяйте, имате 4 минути за представянето на електронните ви постери. Имате думата. Имаме ли връзка, осъществен телемост? Здравейте! Здравейте! Надявам се да съм споделила екрана. Чудесно е, да. Аз съм Николета Кочанова, студентка 6-ти курс медицина. Ще представя темата андрогенна продукция при жените. Андрогените са важен фактор, който играе роля в въглехидратния метаболизъм, липидния метаболизъм, костната плътност и регулацията на менструалния цикъл. Основните андрогени при жените това са дехидроепиандростерон сулфатът, дехидроепиандростерон, андростендионът, тестостеронът и дехидротестостеронът, като тук може да видите, че те са представени в нищоходящ ред според серумната им концентрация. Първите три е по-правилно да се разглеждат като проандрогени, тъй като за да осъществят своите андрогени ефекти е необходимо превръщането им в тестостерон.
дехидроепиандростерон сулфатът е продукт на кората над бъбрека и по-конкретно на зона ретикуларис. Неговата секреция се регулира от адренокортикотропният хормон, отделен от предния дял на хипофизата, но освен това секрецията може да бъде повлияна и от други фактори, като например пролактина и естрогените. Дехидроепиандростерон сулфатът е важен прекурсор за периферната андрогенна синтеза. Дехидроепиандростеронът, андростендионът и тестостеронът се произвеждат както от яичника, така и от надбъбречната жлеза, но освен това се получават и от циркулиращия дехидроепиандростерон сулфат. В стероидогенезата роля взимат и различни периферни тъкани, като например мастната тъкан, кожата и черния дроб. Тестостеронът, както можете да видите тук от фигурата, в 25% се произвежда от надбъбречните жлези, в 25% от яичниците, което се регулира от лутеинизиращият хормон, и в 50% от периферната конверсия на андростендиона. Тестостеронът в организма съществува по две форми. Това са свободната и свързаната форма, като биологичните му ефекти се определят от свободната форма. Той се пренася в периферната кръв, свързан с протеини, като албуминът и секс хормон, свързващият глобулин. Нивата на последният се повлияват от редица състояния и медикаменти, което съответно ще повлияе нивата на свободния тестостерон. Дихидротестостеронът е най-активният метаболит на тестостерона и съответно продукт на неговата периферна конверсия. Дихидротестостеронът, за разлика от тестостеронът обаче, не подлежи на ароматизиране. Като изводим, регулацията на андрогенната секреция се осъществява от няколко хипофизарни хормона. Това са адренокортикотропният, що се касае за регулация на ниво над бъбрек, и лутеинизиращият хормон, осъществяващ регулацията на ниво яичници. В регулацията вземат участие също така и паракрини и автокрини механизми. Няма ясни доказателства обаче за наличието на регулация по типа на отрицателната обратна връзка, въпреки че интравенозното приложение на тестостерон променя ЛХ-пулсативната секреция и освобождаването на гонадотропин релизинг хормона. Установено е, че постменопаузалният яичник е андроген секретиращ орган. Като се има предвид източниците на андрогенна продукция и механизмите на регулация, андрогенен дефицит може да се наблюдава при редица състояния. Сред тях са хипопитайтаризмът, болестта на Адисон, преждевременната яичникова недостатъчност, оофоректомията, при пациенти на кортикостероидна терапия и при пациенти на естроген съместително лечение. Пероралната естрогенова терапия води до повишаване нивата на секс хормон, свързващият глобулин, а оттам съответно до ниски нива на свободния тестостерон. Благодаря ви за вниманието. Чудесно представен електронен постер. Така. Моля въпроси, дискусия. Имаме ли въпрос? Ако сега тук чух една информация, за мен много интересна. Доктор Елена Лекова съм. Че постменопаузалният яичник е източник на андрогени. Не би ли се очаквало от тези андрогени да... Моля, намалете си звука и говорете в слушалката. Нашата гореща линия трябва да бъде качествено осъществена. Благодаря. Така, по-добре ли е сега? Сега е чудесно, да. Благодаря. Може въпросът ми да е лаически, но възникна в главата ми. Логично ли е тези андрогени, които отделя яичника, да противодействат на остеопорозата, която настъпва постменопаузално? Така. Това коментар ли беше или въпрос? Не, ясен ли е въпросът ми? Въпросът ми е, че ако няма естрогени, които са причина за остеопороза, а имаме андрогени, дали те биха могли да противодействат и защо не противодействат на остеопорозата? Или може би много елементарен погледа така? Моля, драгата зрителка, да отговори на този въпрос. Ако сега не е възможно, може и в чата после. Не държа. Имаме ли отговор или ще бъде продължено по чат линията? Здравейте, според мен, тъй като в менопаузата е ясно, че има намаляване нивата на естрогените и менопаузата като цяло едно състояние, което се свързва с повишен риск от остеопороза, това, че яичниците продължават да секретират андрогени, не означава, че това ще противодейства на механизма на остеопорозата.
Добре, благодаря. Чудесно, благодарим. Моля, драгите зрители, да помнят, че при осъществяването на този телемост по време на горещата линия е важно да изключат звука от своите радио или телевизионни приемници, да изключат микрофоните си, докато слушат колегите си, да се придържат стриктно към регламента на нашето национално дружество. И така, имаме честа да представим втория електронен постер. Спас Китов, Иван Манолов, Стефан Присадов. Клиничен ход на 56-годишна жена с аномалия на Епщайн. Имаме ли осъществен телемост? Ало, здравейте, чуваме ли се? Да, драгите зрители също предполагам ни чуват. Супер, сега само ще ви шер на екрана. Моля, дайте шер на екрана ви. Получаме се. Страхотно, чудесно, прекрасно и невероятно. Имате думата. Супер. Първо да се представя, казвам се Спас Китов, студент 6-ти курса и ще имам възможност да ви представя един случай на клиниката по кардиология от началото на тази година, свързан с аномалията на Епщайн. Първо бих искал да дам малко информация за самата аномалия. От всички сърдечни малформации тя е една от най-редките. Нейната частота е под 1%, варира между 0,3 до 0,6%. Самата малформация засяга трикоспидалната клапа, като структурно септалното платно и задното платно на трикоспидалната клапа в проксималните си отдели са захванати за самата камера, респективно задната и септална част. А дистално в различна степен са свободно подвижни. В класическия вариант предното платно не е засегнато по този начин, то е подвижно, като може да бъде частично захванато за свободната стена на дясна камера. Въз основа на тези структурни изменения настъпва така типичната за малформацията атриализация на дясна камера. Част от дясна камера принадлежи на дясното предсърдие и много малко участък от нея остава самата камера, което може да видим на снимката над заглавието, голямо дясно предсърдие и една малка дясна камера. Освен структурно, функционално се наблюдава наличието на трикоспидална регургитация, която допълнително допринася за увеличаването на дясното предсърдие и също води до клиника на сърдечна недостатъчност от десен тип. Като в зависимост от тежестта може да настъпи вътреотровна смърт на плода или има описани случаи на хора в напреднала възраст, доживели до 90 годишна възраст с тази аномалия. Нашият случай е на 56 годишна жена, която постъпва в клиниката по кардиология с оплаквания от умора, задух и сърцебиене при обичайно физическо натоварване. Също така съобщава за епизоди на причерняване пред очите, тежест в гърдите и общо... Моля, имате ли възможност да включите втория слайд? Благодаря. Това е само с изследванията по-нататък мислих. Добре. От анамнезата за предишни заболявания разбираме, че тя няма. Прекарала е преди една година мозъчен абсцес в клиниката по неврохирургия, като причината за него не е била установена. От фамилната анамнеза разбираме, че има племенник починал внезапно и племенница с неуточнен сърдечен порок. От физикалния статус установихме, че жената е с нормостеничен хабитус, без промени в гръдната клетка и без изява на дъностранен застой под формата билото на изпъкнали шийни вени от оцеподолни крайници, което е типично за тази малформация, въпреки че има дъностранна слабост. От аускултация установихме нормофреквентна ритмична сърдечна дейност с акцентуиран първи тон и систоличен шум на ляв стернален ръб, което систоличният шум се дължи на трикоспидалната инсуфициенция. И интересното отново за тази малформация, че въпреки наличието на трикоспидална инсуфициенция, ние имаме акцентуиран първи тон, което се дължи на предното платно на трикоспидалната клапа, което може да бъде захванато за свободната стена и по време на съкращението на камерите, като едно платно на кораб, да се обтегне и да създаде този тон. От лабораторните образни изследвания съм дал само тези, при които установихме промяна. На нея бяха направени пълна кръвна картина, биохимия за чернодробна и бъбречна функция, кръвно-газов анализ, гелнограма и изследван натриуретичен пептид. Горе в ляво съм дал нивата на натриуретичен пептид, който е силно завишен. От електрокардиограмата виждаме синусов ритъм с лява ос,
Голяма обаче П вълна в първо, второ и В1, което се дължи на дилатираното дясно предсърдие. Дълбок езабец в първо, кузабец и отрицателна Т вълна в трето отглеждане, които са позиционни, се дължат на факта, че дясното предсърдие при малката дясна камера ротира сърцето наляво. В V1 и V2 виждаме непълен десен беден блок и патологична прогресия на R за беца с нисковолтажен R в V3 и V4 и нормален по размер R за в V5 и V6. Кардиограмата ни показва деснокамерно и десностранно обременяване на сърцето, но не показва ритъмни нарушения, които да обяснат тези пресинкопални епизоди, за които се общава. Въз основа на което бях направил записа, всеки по 48 часа, от които разбираме, че тя има кратки епизоди на надкамерна тахикардия, заедно с камерна бигеминия и залпове. Така, ще ви помоля да преминете към вашето заключение, вече пресрочвате. От ехокардиографията установихме, че тя има наличието на междукамерен дефект, който може да обясним абсцеса, който е прекарала преди една година. И във връзка с прогресирането на нейното състояние беше консултирана с експерти в областта на вродени сърдечни малформации, които казаха, че е удачно тя да бъде насочена към оперативно лечение, понеже е на границата между това оперативното лечение да бъде напълно пълноценно за нея и да не бъде толкова ефективно, понеже тя е все още втори функционален клас за сърдечна недостатъчност. Има прекаран в миналото мозъчен абсцес, който е пълна индикация за операция. Надкамерните тахикардии и граничния кардиоторакален индекс са относителни индикации. И факта, че тя няма придружаващи заболявания, също я поставя в графа пациенти, които биха имали голяма полза от оперативна интервенция на този етап в тяхното развитие, клинично развитие. С което благодаря за вниманието и ако има въпроси. И ние благодарим за изнесения ви електронен постър. Да, отново поздравления от доктор Таралов. Прекрасен доклад. Открили ли са се чернодробни промени при тази пациентка, пита драгия зрител? Не, нямаше абсолютно никакви изменения, които да бъдат отчетени. В интерес наистина, тя имаше пълен над 50% колапс на вена порте, което говореше за липса на какъвто и да бил венозен застой, който би обременил черния дроб. Да. Благодарим за вашия постер. Преминаваме към Виктор Филипов, Аделина Боянова, Жан Башев, Милена Драганова, Пламен Загорчев. Близкото инфрачервено лъчение предизвиква релаксация на гладката мускулатура инвитро. Моля, имаме гореща линия. Здравейте, чуваме ли се? Чудесно, да. Чуваме ли се? Да, чуваме се. Чуваме се. Така. Споделям ли се екрана в момента? Да, вижда се. Само секунда. Имате думата. Здравейте, благодаря ви първо за възможността за моето участие в този форум. Днес ще ви представя един електронен постер на тема близкото инфрачервено лъчение предизвиква релаксация на гладката мускулатура и инвитро. Близкото инфрачервено лъчение намира приложение в области на медицината, свързани с терапията при регенерация на тъкани и редуциране на хроничния болков синдром. В физиотерапията времето необходимо за възстановяване на мускулната тъкан след интензивно мускулно натоварване или при индуцирани травми може да варира между 2 седмици и 6 месеца. Но ако използваме електромагнитно лъчение, този период може да бъде намален с 40 до 50%. Лазер с дължина на вълната 810 нанометра притежава висока прониквателна способност и биостимулиращ ефект. За да си изясним механизмите на неговото действие, обаче, е необходимо да изследваме фините промени, които настъпват на клетъчно ниво. Митохондриите са представени голямо количество в мускулните клетки и са основните клетъчни фотоакцептори. След стимулирането им с инфрачервени лъчи, в тях се активира синтеза на АТФ, освобождават се азотен оксид и свободни кислородни радикали,
които задействат каскади от реакции, а те повишават обменните процеси в гладката и напречно на бразденната мускулатура. Затова ние си поставихме за цел да изследваме влиянието на инфрачервеното лъчение върху гладки мускули инвитро, при което използвахме следните материали и методи. Изолирахме гладкомускулни препарати от стомах на морско свинче и ги облъчихме с инфрачервен източник с посочените параметри. И използвахме система за регистриране на изометрична спонтанна контрактилна активност инвитро. На представената графика се наблюдава 3-минутна спонтанна активност на гладкомускулните влакна преди облъчване. При прилагане на инфрачервено лъчение с посочените параметри се установява редукция на съкратителната активност с 18%, а това е статистически достоверно. Възможно обяснение на това е факта, че облъчването с инфрачервена светлина влияе върху митохондриите, което стимулира АТФ продукцията и се повишава оксигенацията. Едновременно с това са се отделили в ниски концентрации свободни кислородни радикали и имат благоприятен ефект върху множество каскадни сигнални пътища. А освободеният азотен оксид е известно, че е мощен фазо и гладкомускулен релаксант. Следователно като изводи, приложението на инфрачервеното лъчение стимулира митохондриите, повишава АТФ продукцията и кислородно съдържание, като редуцира мускулната умора. На клетъчно ниво наблюдаваните ефекти могат да се обяснат с повишените нива на азотен оксид, което на тъкано ниво води до вазодилатация и повишено кръвоснабдяване. Ние предполагаме, че продължителното периодично облъчване с лазер 810 нанометра при ниска плътност на енергията може да доведе до подобряване на трофиката, регенерация на тъканите и тяхното обновяване. Благодаря ви за вниманието. И ние благодарим за вниманието, както и за чудесно представения, за пример дори, електронен постер. Моля, слушателите и драгите зрители, отворен е телемоста за задаване на въпроси, коментари, дискусия. Имаме ли включване? Не. Още веднъж да благодарим за този електронен постер. Ако нямаме повече въпроси, по-точно никакви явно, просто поздравления. Преминаваме към поредния представящ електронен постер, включващ се на живо в нашия телемост. Златина Иванова. Неинвазивно измерване на твърдостта на кожата при органична ограничена склеродермия. Имаме ли връзка? Осъществена ли е връзка? Златина Иванова, поканена сте на живо да се включите в студио 5 на Националното дружество. Златина Иванова, последно повикване. Златина Иванова не пожела да се включи. Може би на края на сесията ще й дадем още веднъж думата. Ако ли не, моля драгата зрителка Веселина Кънова и драгия зрител Атанас Учкунов. Грилинът и ролята му в жлъчния метаболизъм. Обзор. Здравейте! Благодаря за предоставянето ми ефирно време, така да се каже. Шервам презентацията и започваме. Така, малко съм скарана с технологията, но се надявам, че ще се справя добре. Това по никакъв начин не би трябвало да ви притеснява. Така, вижда ли се презентацията? Идеално. Добре, пускаме на фулскрин и започваме. Нека да се представя. Казвам се Веселина Кънова, студентка по медицина съм в пети курс и заедно с колегата Учкунов решихме да направим един научен обзор върху грилина и неговата роля в жлъчния метаболизъм, разбира се, под ръководството на доцент Пенкова. Грилинът е открит не много отдавна, през 1999 година и по-точно е открит неговия рецептор в хипоталамуса, а след това открит самия грилин. А то е релизинг фактор за
растежния хормон, а в областта на нашата презентация растежния хормон е изключително важен за синтезата на жлъчни киселини. Той повлиява активността на ензимите холестерол 7-алфа-хидроксилаза и HMG-CoA-редуктаза, и първият от които е скоростта определящ за синтезата на жлъчни киселини. Доказано е, че при плъхове, които са хипофизектонирани, активността на тези ензими е изключително намалена. Тоест, може да кажем, че индиректно грелинът повлиява синтезата на жлъчни киселини. Освен това, е установена връзка между растежния хормон и холецистокинина. Холецистокинина стимулира продукцията на жлъчен сок, изпразването на жлъчния мехур, отварянето на сфинктера на Оди. Тоест, отново може да направим заключение, че грелина индиректно повлиява и жлъчната моторика. Но има и още по-интересни неща, като например това, че грелина и холецистокинина имат противоположно действие относно чувството на глад. Чрез своите рецептори GHS рецептор 1, който е за грелин, и рецептора за холецистокинин тип А и по аферентни вагусови влакна, те модулират чувството на глад. Грелинът е отговорен за острото чувство на глад, докато холецистокинина потиска чувството на глад. Грелинът участва и в липидния синтез в черния дроб. Това става чрез системата грелин-грелинов рецептор, сигналния път mTOR и рецептора PPAR-гама. Доказано е, че при плъхове, при които е блокиран грелиновия рецептор, е значително намалена и продукцията на липиди в черния дроб. И един вид при тях шанса за развитие на неалкохолен мастен черен дроб е рязко редуциран. Грелинът, за да изпълнява своите функции, той трябва да премине една посттрансфлационна модификация. Това става чрез ензим, наречен грелин ортоацилтрансфераза, накратко на английски GOAT. Този ензим превръща неактивния прогрелин в активен ацилгрелин. Доказана е връзка между грелинът и вторичните жлъчни киселини, и по-точно в ентерохипаталния кръговрат. Реабсорбцията на жлъчни киселини е зависима от ензима грелин ортоацилтрансфераза, който между другото се намира не само в гастроинтестиналния тракт, но и много други структури, като например тестиси, плацента, мозък и много-много други. Доказано е, че при плъхове, при които този ензим е неактивен, има много по-високо съдържание на жлъчни киселини в крайните отдели на гастроинтестиналния им тракт. И също така по-висока е концентрацията в тяхната плазма. И освен това, при тях е по-висока и концентрацията на специфичния транспортер на жлъчни киселини, ISBT. Тук в долния десен ъгъл можете да видите и така унагледено визуално. И освен това, съществува и връзка между HDL холестерола и грелина. В плазмата на човек са открити фракции на HDL холестерол, които са свързани с грелин. И за това се предполага, че HDL холестерола представлява един своеобразен транспортер на грелин. И в заключение бих искала да кажа, че грелина има една изключително многообразна функция и регулацията, финната модулация на билиарната кинетика се осъществяват чрез синхрона на неврони, хуморални и хормонални механизми, а грелинът повлиява всички тези процеси както директно, така и индиректно. Освен това, грелинът и неговите функции далеч не се изчерпват с това. Има много-много други, като например участие в патогенезата на диабет тип 2, също така повлияване метаболизма на кардиомиоцитите, но тези неща сега са извън нашата тематика. И
като наистина заключение на заключението, грелинът е един мултифункционален хормон, който има своите функции в множество отдели на човешкия организъм. Благодаря много и ще се радвам на въпроси и коментари. Чудесно представяне! Чудесно представяне! Благодаря! Откриваме линията за въпроси. Добре. Имате поздравления. Благодаря. От професор Загорчев. Моля, предложете вариант как да преборим глада с грелин, казвате. О, как да го преборим с грелин, ами... Ах, може тук да си намеся. Аз съм втори автор на Анастасията. Има данни, че разработва ваксина, която блокира ефектът на грелина в ЦНС и така намалява чувството за глад, но това са все още експерименти. Да, освен това е открито, че по-високи са нивата на грелин с хора с по-нисък BMI, въпреки че ние, естествено, всеки би предположил, че това е точно обратното. И също така, BMI е от значение, а не процента мускулна маса и масна тъкан. Чудесно. Други въпроси и изказвания? Коментари? Доктор Търълов коментира гладът добре да се преборва и с ядене. Как бихте коментирали неговото изказване, моля? Съгласна съм с доктор Търълов и особено предвид часа на нашата конференция, предполагам при всички нас нивата на грелин вече са доста високи. Чудесно. Други въпроси и изказвания? Да благодарим на Веселина. И аз благодаря. Сега отново се връщаме към покана, към драгата зрителка Златина Иванова. Неинвазивно измерване на твърдостта на кожата при ограничена склеродермия. Моля, имаме ли осъществен телемост, връзка? Не. Златина, каним ви съвсем официално да закриете нашата гореща линия с представянето на електронния постер. Неинвазивно измерване на твърдостта на кожата при ограничена склеродермия. Явно няма да се отзовете на поканата. В такъв случай ми позволете да закрия горещата линия. Някакви други изказвания по сесията имаме ли? Уважаеми зрители, драги слушатели, коментари, изказвания. Може би не. В такъв случай. Благодаря за чудесно осъществения телемост. Доктор, представяне. Мога ли аз да взема накрая думата за няколко минути? Щом като съвет по електронни медии се включва всякакви водещи и тон режисьори остават без коментар, естествено. Професор Маринов, имате думата. Благодаря. Днес беше един ден, в който пробвахме нещо съвършено ново. В някои аспекти успяхме, дори се справихме чудесно, в други не толкова добре. Но по-важно е да извлечем поуките, за да може да бъдем още по-добри утре. И в тази насока бих искал да споделя с вас няколко технически, да ги наречем, препоръки. И така, на времето имаше едно нещо, което се нарече нетикет. Или начинът, по който се държим в мрежата. Мисля, че може да има нещо подобно, което да бъде като правила за онлайн презентиране.
Днес се нагледах на най-интересни и оригинални начини за влизане и за вписване в конферентната стая. Между тях, освен нормалните, да ги наречем, еди кой си с iPhone, телефонният номер или името на компютъра вкъщи, имаше едно, което беше само жълто-черните на 1912. Разбирате, че това не е от най-академичните вписвания, тъй че ще помоля утре участниците да влизат с истинското си име. Естествено, добре е, когато имаме и две имена, освен личното, все пак да знаем за кой става въпрос. Моля ви, не използвайте главни букви, когато изписвате имената си, и малките се четат достатъчно добре. След като се впишете, отделете малко внимание, за да се запознаете с управлението на камерата и микрофона си. В приложението Zoom долният ляв ъгъл е посветен на управлението на тези два жизненно важни компонента. Когато влизате в конферентната стая, моля, уверете се, че камерата и микрофона ви са изключени. При презентиране обаче, включвайте задължително камерата си. Добре е да ви виждаме, да ви познаваме, все пак по този начин се създава общност. Моля ви, не позиционирайте камерата или мобилното устройство, с което сте влезнали, срещу прозорец. Получава се контражур. Целта е да ви видим, а не да играем като в програмата за защита на свидетели, които съм личността на говорещия не трябва да бъде разкривана. По отношение на микрофона, застанете така, че той да е близо до вас, тъй че ние да можем да ви чуваме ясно и високо. И на последно място, но не на последно място по важност, спазвайте тайминга и ценете времето на аудиторията. Като така лека закачка към Мариан, си позволявам да ви припомня една мисъл на Салвадор Дали. Не се страхувайте от съвършенство, няма да го постигнете. Още повече, че съвършенство няма нищо хубаво. С това искам да приключа днешните сесии и да ви пожелая приятна почивка. Надявам се да можем да ви видим утре в 8 отново. Съвсем скоро ще бъде разпратен на всички регистрирани участници новият линк с парола за утре. Това се налага от съображения за сигурност, които Zoom са въвели. Мариане? Генералният директор, чухте на съвета по електронни медии. Всичко останало е мълчание. Благодаря за чудесната възможност да участвам в първата по рода си телекомуникационна телемостова среща с тези чудесни хора днес. Това е, което имам да кажа. Ръкоплясканията, как ще ги изразяваме? Те ще бъдат графични в чат прозорец, предполагам. Поздравление от мен на всички участници и на организаторите. За съжаление, не знам как да си включа камерата в момента. Да, мисля, че ме виждате. Здравейте! Пожелавам ви много здраве. Изключително съм впечатлена от тази сесия и искам да ви кажа, че в момента ние пишем история на наука и младост. Това е първата сесия, която се провежда. Това е първата научна конференция наука и младост, която се провежда по този начин. И моите впечатления са, че тя не отстъпва по качество на докладите, които са презентирани от предходните сесии. Така че независимо от COVID-19 епидемията, независимо от предизвикателствата, които имаме в момента, имаше достатъчно участници в днешния ден, вчерашния също започна с 70 участника и най-важното е, че техните доклади бяха много интересни за всички нас. И това наистина е част от новата история на Медицинския университет Пловдив и на научната сесия Наука и младост. Всичко добро от мен, приятна съботна вечер, надявам се утре да бъде толкова интересно, колкото и днес.
Доктор Тополов, като хост на последната сесия, мисля, че може да закриете заседанието. Закривам горещите линия. Бъдете здрави!